Черпи. Нали? Запишила, нали? Ахо. Изписахме малката Ани. Отиваме сега на ядене на пиене. Haydi. Haydi село си имен. На кангал, ama tumun sigara nangal mı andı? Ja, Vaško. Хайде. Огила го барачи. Дяко мачин държи келикова. Добре ди, начиндара ama бутлылок. Укам, нела чу. Наскадва ич. Няма значение. Во кокану. Ми спредваше за така. Ви пел папа, бе. Ужас, има странични данни виждани кола, тука я знам, че... Аз съм тука, отиваме на един да пие. Хайде. Малка Тани с отворени уши. А та луа манда. Ама пала беш. Палао ми. Не са тука марунма. Хайде, kako može ići da spiristas.